Да ви кажа, ние сами се бихме. Направихме, получихме нелеп първи гол. Разбира се, не играхме и това, което можем да играем. Някои от футболистите бяха притеснени. Имаме много млади играчи, отбора ни е млад. Но трябва да дигат главата и да гледат напред. Това е положението. Плюс това, при нас, ние си знаем слабостите. Липсата на трима играчи при нас вече е много тежка. На пейката, като се обърне треньора, има един Фадига, който е по-опитен играч и нищо друго, така че знаеме къде са ни проблемите, но с оглед финансовото ни състояние трябва да се съобразяваме. Случващото се на трибуните няма как да остане, да го подминем. Това, което видяхте вие и изобщо какво може да направи ръководството на Левски в битката с, да не казваме голяма дума, но футболното хулиганство. Според мен това трябва, държавата трябва да се справи с това нещо. Ние каквото и да приказваме и да говорим, това е от много години, това проблем. Така че в съседна Гърция показаха как се справят с това. Господин Сираков, притеснени сте за евроучастието на Левски след това? Не. Все още не.